От най-сензационната находка през последните години до сензационната мистерия на изчезналия кораб, Бермудският триъгълник не случайно е наричан една от най-опасните аномалии на нашата планета. На това място изчезват кораби и самолети. Това се потвърждава не само от разказите на очевидци, но и от мнението на хората по света. С вас е Айхан Инфая и днес ще ви покажа снимки от камерата, потънала в Бермудския триъгълник. И тези снимки наистина поразяват. Находката на Дерил Миклош. Бермудският триъгълник е легендарна зона в Атлантическият океан. Тя се намира между Пуерто Рико, Флорида и Бермудските острови. На Бермудския триъгълник според много изследователи се случват много необясними явления и тук наистина са били откривани потънали кораби, както с, така и без починал екипаж. Били са записвани странни сигнали от самолети, кораби, били са намирани също и навигационна техника, радиопредаватели и часовници. Но все пак някои изследователи смятат легендата за зловещият Бермудски триъгълник за нищо повече от изкуствена измислена измама. Тази аномална зона продължава да очудва и голяма част от случилото се тук все още няма обяснения, така че не е изненадващо, че привлича хора от цял свят към себе си. Различни хора идват тук в опит, за да се доближат до разкриването на тайните на това мистериозно място. Сравнително наскоро тук е било направено сензационно откритие от екип от американски изследователи, воден от ловеца на съкровища Дерил Миклош. Миклош е отишъл на експедиция до Карибско море в търсене на останки от потънали кораби, при който той е успял да намери масивна стара котва. Вероятно е един от корабите на самият Христофор Колумб, е твърдял той. Но последният артефакт изцяло е шокирал Миклош. Той се е гмурнал в района, където според неговите данни трябва да се намира потъналата фрегата на сър Франсис Дрейк. Обаче вместо скелета на кораба, изследователят видял мистериозен обект с много внушителни размери, като много се очудил от видяното. Той е направил няколко снимки и се е издигнал на повърхността, за да сподели невероятната новина с екипа си. Но по-късно се е оказало, че когато е сплувал нагоре, не е забелязал как е изпуснал камерата си и е нямало как да потвърди невероятната си история. Не мислейки дълго време, той е решил да се върне, за да намери изгубеният фотоапарат и да направи още снимки на мистериозният обект. Но този път не се е гмурнал сам, а с част от екипа си. Стигайки до нужното място, водолазите изненадващо бързо са успели да намерят изгубената камера. За щастие, тя не е била напълно повредена и изследователите са успели да направят още няколко снимки на мистериозният обект. Според Миклош, находката не е изглеждала като естествен предмет и с точност не е правена от човешки ръце. Но как е можело да се появи по изкуствен начин и с такива колосални размери? Той представлява огромен купол, от който се издига масивен хоризонтален цилиндричен щифт и всеки един от тях е покрит с няколко десетки метра тънък слой корал. Интересно е, че долната част на обекта е била на почти 100 метра дълбочина и екипът се е нуждаел от модерна подводница, за да огледат добре намереният обект. Според геофизика, който е работил с Миклош, възрастта на подводната растителност, покриваща находката, може да бъде стотици, ако не и хиляди години. Любопитно е, че според учените тук нищо не може да расте поради силното магнитно поле, но това, което те са видели, е показало и доказало обратното. Коралите са покривали площ от около 100 квадратни метра. Никога не съм виждал нещо подобно. 15 образования стърчат от отвесна скала, всяка от които с размерите на оръдия на военен кораб. Виждал съм много потънали кораби, но този обект не прилича на нито един от тях, е споделил своите впечатления Миклош. Той е споделил, че никой не е успял да разгадае намереният обект и именно заради този факт Миклош и неговите сътрудници са склонни да вярват, че това може да е потънал извънземен кораб. Изследователите смятат, че това е една от находките, които потвърждават, че извънземните са посещавали Земята през далечното минало. Но преди да са стигнали до окончателно решение, Миклош и неговият екип е трябвало да проучат по-подробно сензационната находка. Миклош е успял да постигне това с помощта на известният астронавт от НАСА Гордън Купър, който е участвал в първата американска програма за пилотиране на космически полети. По указание на правителството, той е отбелязал магнитните аномалии край бреговете на САЩ, в резултат на което той е направил около 100 маркировки,
Вярвал е в съществуването на извънземни цивилизации и че техните представители са посетили нашата планета и продължават да я посещават. Така или иначе, снимките направени от Миклош са развълнували световната общност. Някои тайни на Бермудския триъгълник се разкриват с времето, някои остават тайни за винаги. Това важи и за съдбата на много потънали кораби. Останете с мен до края на видеоклипа, за да разберете съдбата на един от най-мистериозните кораби и това, което му се е случило. Успели ли са да го намерят и каква е била причината за изчезването? За всичко това ще научите след няколко секунди. Тайната на кораба Циклоп. Малко хора знаят, но това събитие в момента се нарича най-голямата жертва в района на Бермудския триъгълник. Инцидентът се е случил много преди тази област да стане известна като Бермудски триъгълник. Ще споделя с вас за изчезването на товарният кораб Циклоп, за чието изчезване президентът на САЩ Вудроу Уилсън веднъж е споделил, че само Бог и морето знаят какво се е случило с кораба. И така, 4 март 1918 година параходът Циклоп е потеглил от залива Бая Гранде в Аржентина към бреговете на Северна Америка. Този кораб е бил с дължина 180 метра и е бил един от най-големите на ВМС САЩ. Имал е повече от 300 пътници на борда. Този кораб е трябвало да достави много ценен товар с манганова руда, необходим за производството на висококачествени оръдия. Струва се да се отбележи, че по време на Първата световна война подобен тип товар е струвало повече от злато. Последният път, когато са успели да установят контакт с кораба, е 4 март. По предварителни данни се очаквало, че пътуването ще отнеме 9 дни и корабът трябва да бъде на местоназначението на 13 март, но изведнъж корабът е изчезнал. Любопитното в този случай е, че новините, свързани с изчезналият кораб, са се появили едва на следващият месец. В него са казали следното: Вашингтон, 14 април. Големият кораб Циклоп на ВМС САЩ не пристигна на местоназначението си на Атлантическият бряг, където го очакваха на 13 март, след което Министерството на ВМС са информирали за изчезването на кораба и че няма връзка с него от 4 март. Изчезването му е предизвикало голям шум в медиите. Властите са се затруднили да обяснят защо корабът е закъснял с пристигането. Всички индикатори, даже и метеорологичните условия са били страхотни. Нямало е причина, според която кораба би могъл да изпадне в трудно положение. Били са изразени мнения, че е възможно корабът да е потопен от вражеските кораби или подводници, но е нямало данни, потвърждаващи това. Известно е, че един от двата двигателя на кораба е бил повреден и корабът се е движил с намалена скорост, използвайки само единият си двигател. Но дори и да приемем, че това е било така, той все пак би могъл да изпраща радиосъобщения. В крайна сметка е било наредено на корабите внимателно да започнат масово търсене и да изследват всеки един метър от пътя, по който е минавал корабът Циклоп. Но всички опити за да се локализира местоположението му са били неуспешни. Появили са се много теории на тази тема. В официален доклад на военноморското разузнаване са изброени всички версии във връзка с изчезването на кораба. Първата версия е била, че екипажът е превзел кораба. Втората версия е била, че генералният консул на САЩ в Рио де Жанейро, който е бил известен с любовта си към немците, е организирал прехвърлянето на кораба в ръцете на немците. Последната версия е, че кораба е бил свален с торпедо от немска подводница. Вследствие се е получила експлозия от манганов диоксид, който при надвишаване на определени количества е изключително вреден. Корабът е даден на немците от капитана Уорли, който е родом от Германия, и се твърди, че именно той е позволил на немските подводници да потопят кораба. Тази стандартна версия на инцидента ни обяснява мистерията, свързана с кораба, и дори не е потвърдена. Ако приемем факта, че е имало експлозия, тя моментално би унищожила по-голям процент от кораба. Всичко в кораба би могло да се повреди от радиостанция до двигател, но тогава огромното количество отломки и пушек биха се издигнали над повърхността на океана, което от своя страна няма как да бъде незабелязано. Имало е хора, които са предполагали, че се е издигнал огромен ураган, който е отнесъл кораба, но дори и да е било по този начин, все пак би трябвало да има определени факти и доказателства. Масовото търсене е приключило през май и е обявено за неуспешно. Представителите на военноморските сили са признали, че изчезването на огромният кораб е една от най-големите тайни в историята на корабоплаването. Висшето ръководство на ВМС САЩ са признали факта, че няма какво повече да направят относно случая и са спрели с търсенето. По един или друг начин, години по-късно най-накрая съдбата им се усмихнала. През 1968 година военният водолаз от военноморските сили на САЩ Дин Хейвс на 100 км от Норфолк открива останки от голям кораб.
намиращ се на дълбочина от 60 метра, а през 1974 година друг водолаз на име Дъглас Армстронг е видял още подобни останки. Единственият проблем е, че се е оказало изключително трудно да се разпознае кораба. Бил е изцяло обезобразен, тъжно е да признаем, но изглежда, че никога няма да разберем истината.